Какво става, пичове? Аз съм Monster Gamer и днес ще ви дам един бърз урок как може да полетите със самолет в GTA San Andreas. Значи, първо нагласите самолета си на летището. След като го нагласите, натискате W, колкото да засилите самолета. После натискате стрелка надолу и носа на самолета ви се вдига. И го управлявате с D, A или с E и с Q. Може да правите различни лупинги с различни самолети. Може да се кара и аз се блъснах. Така, нека да си прибереме гумите. Прибрах ли ги? Не, е така. И това е което исках да ви кажа за този клип. Това беше много кратък клип, за да знаете как, ако играете само П, как може да излетите с вашия самолет. И това исках да ви кажа. Само, че трябва да внимавате, за да пазите равновесие. Например, сега го пускам с стрелката нагоре и бум! Това може да ви се случи, ако не внимавате. И исках това да ви кажа. Надявам се този клип да ви е харесал. Давайте лайкове, абонирайте се, за да ми следите канала по всяко време. И чао!